Аз съм изключително щастлив, че участвам в този проект, който вече е 20 и кусор години. Отговорността в момента е много по-голяма, отколкото когато започвахме. Толкова години ние сме изградили някакво доверие в хората. Това означава, че ние трябва много добре да внимаваме какво правиме, на къде ги водим и какво им предлагаме, защото те ни вярват. Това, което искам лично за себе си е да направя това, което се изисква от мене по най-добрия начин. И ако всеки един от моите колеги го чувства по този начин, аз съм сигурен, че ще бъде грандиозно събитие.